Здравейте, аз съм Исак Леви от София. Намирам се на борда на лайнера Коста Медитерания. В момента ние поехме курс от Травемюнде към Копенхаген. Круизът ни завършва с това. На този круиз ние сме 500 души. И най-интересното е, че по време на криза ние 500 души сме безплатно на 10-дневен круиз. Някои ще кажат, безплатно сирене няма. Разбира се, че няма. За да бъдем на този круиз, ние увеличихме ежемесечните си доходи поне 2 пъти. И аз ви каня заедно да увеличим вашите доходи, да изградим вашия бизнес компания Vision в следващата година. Така че през септември 2010 да бъдете и вие заедно с нас 2000 души на остров Хайнан в Китай безплатно. Може би това всичкото ви звучи невероятно. Аз ви разбирам. Неща като в компания Vision просто няма. Така че напълно естествено е, че това, което ви звучи невероятно. Дайте си отговор сам на въпроса. Във вашата фирма, където работите, има ли стратегия до 2015 година? Има ли безплатни пътешествия всяка година по 1-2? Има ли възможност да градите своя бизнес, отделяйки няколко часа на седмица и създавайки доход, който постъпва при вас, без да зависи от непосредственото ваше участие? Ако вие един път не отидете на работа, ще имате ли тази надница? Говоря в дълъг план. Това е бизнес на бъдещето. Това е бизнес на информационния век. Това не е да си престижен в кавички служител на някое министерство или на някое учреждение, или да си нечий роб, да ме извинят всички млади хора, които с тълпи се пъхат във висши учебни заведения. Аз 32 години преподавах във висше учебно заведение и знам, че не е това образованието на настоящето и бъдещето. Образованието на настоящето и бъдещето със сигурност го има в компания Vision. Може би и на други места, но в компания Vision го има. В компания Vision има система на работа, има подкрепа, има нов голям етап, който започва с автоматизирано правене на бизнеса по интернет. Вие знаете ли какво значи за няколко месеца вие да достигнете до десетки, стотици или хиляди хора с нашето уникално бизнес предложение? С нашите уникални продукти, които аз ползвам 9 години. Как мислите, здравето, младостта, дълголетието ще се търсят и повече в бъдеще или по-малко, може би? Финансово, икономическо, социално, интелектуално, духовно здраве предлага компания Vision на нас, на мен и на вас, чрез мен. Добре дошли в моя сайт, заповядайте в моя екип. Имаме сериозни делови разговори и бърз старт напред. Напред към бъдещето. Първата стъпка е следващите 9 месеца и Китай. Благодаря ви!